Купете си яки игри, книги, геймърски джаджи от OZON.BG с промокод Габинка с 10% отстъпка, като така ще подкрепите мен и канала ми. Здравейте, аз съм Габинка и както видяхте от миналия ми клип, чаленджа супер много ми хареса. Стигнах до 6 или 7 победи, не съм сигурна, взех Giant Chest. И реших да го продължа днес, защото имам One Free Entry. Първо ще отворим честовете ми. И в момента съм и с Гого и той ще ми отваря. Хайде, Гоги! Не са кой знае какви, защото... Гоблинхът и скелетон. Не са кой знае какви, защото епизода е съсредоточен върху чаленджа, не толкова върху честа опенинга. Просто си ги отварям. И Кенън. Нищо интересно не ми се пада даже. Giant Skeleton. Добре, един Giant Skeleton. Това е готино. Трябва да го апгрейдна. И да, клан честа ми е 9 от 10. Благодаря на хората. Гриндят този път. Габинка се завърна. И започваме чаленджа. Ето вижте, стигнах... взех си Giant честа. И да видим този път докъде ще стигна. Пожелавам ти да стигнеш до Magical Chest-а. Адано! А втория път, в който влязох в чаленджа, страшно много ми бъгваше играта. И... да. Затова първия път най-много, най-напред стигнах. Какво ще пусне? О, арчерки! Интересно. Мисля, че яко ще му стигнем кулата. Добре, това ми хареса. Това беше добро. Този найт, какво може да пуснем? Е, от тук един... О! Миньон хорт. Супер! Изхъби си яро. Изхъби си стрелите, значи няма какво да ни пусне. Освен зап, естествено. И все пак ще ударят по кулата. О, и то взеха към 300. Супер. Миен Хорда е една от любимите ми карти. И на мен. Сега ще изчакаме да ни се напълни еликсира и ще пуснем от тук една уич. Защото предполагам, че ще започне да ни удря пак под същата кула. Между другото, аз обичам миньоните, защото всички останаха с по една капчица кръв, но са много миньони и взеха поне 300 от кулата. Да, да. Това е защото са 9-ти левел тук в чаленджа. Иначе, ако са по-нисък левел, а стрелите са висок левел, ще ги убият естествено. И запа, ако е висок левел. Да, също и запа. Да пускам ли още неща? Или ще са достатъчни да му вземат кулата? А не, няма да са достатъчни. Нищо, Лъмбърджак сега ще го довърши. Да, супер! Първата игра мина перфектно. По най-добрия възможен начин. Супер! Пускаме втора. Още преди да ни се оправи това на чаленджа. Да ни зареди добре. Кое да не са го оправили? Не, натиснах за батъл още преди да ни се зареди това, до коя игра сме стигнали и така нататък. Да. Така... Шеста арена. Добре, отново пускаме от тази страна. Вече имаме гоблин барел. С който мисля, че ще е добра идея да унищожа еликсир колектора. Е, удари ми колата. Бая. Мислих, че ще удря по уича. И аз така. Но той реши по колата, което е по-добре за мен в случая, защото ние ще му оглозгаме колата много яко. Е, удари цели 3 пъти! 4 пъти. О. Ако пуснем един ламбър фриза, ако се използва добре, много силна карта. О, да, фриза определено.
На мен ми се е случвало да играя примерно 2-2 чаленджа с и моят принцесата за малко да такова в рейча, ама трябва да е далеч от кулата. Представи си цък, цък, цък. Фриза върху принца, примерно, е страхотна карта. Значи, не ти е заредила уичерката ти, фриз върху принца, зарежда ти... Да, да, идеално. И става страшно за принца. Не, ексбол. Защо пусна ексбол там? Като не бие върху нищо. Да, чак сега започва да бие, но моите миньони ще го убият. Интересно. И сега миньоните почват да бият по кулата. О, това пак се получава страхотна игра. Перфектно. Няма нужда да пускам друго. Учурката си свърши работата. Точно, така гледай. И тя почти умря, но даде живота си, остатък от живота си за кулите. И втората игра се получи просто перфектно. Даже и краун честа може да си го вземем. Юху, супер, пускаме давай, още. Давай, Габинка. Надявам се да стигне възможно най-далече. Трета рунда. Защото този чалендж дава страшно много пари, карти и Magical и Legendary Chest дори ще ви даде, така че... Уха! Но ме кефи принцесата, как говори Let's go! И таки. Ох, бандитката е страшно гадна. Когато стигне до кулата или такова, бандитката е ужас. Но за съжаление я нямам. Много бих искала да имам, защото... Дори бих казала, че може би е по-добра от принцесата, една от любимите ми карти, както знаете вече. Така че... Имам високо мнение за бандитката. Хайде! Хайде! О, да! Yes. О, да! Ето бандитката отново. О, добре, че пусна хуича. Да бия по нея. А не да, по кулата. Да. Когато стигне до кулата, бандитката е страшна. Мен са ми я пускали, между другото, но на миналия ми профил нещо играта, аз започнах от начало и сега съм на четвърта арена. И за съжаление. Сега какво мога да пусна? Един ломбър? За да ги убие тук. По-добре не пускай Бейби Драгън на електро, защото той преди Бейби Драгън да удари, го наелектризира и не може да удари. И така го убива. Да. Също и за спаркито. Гоблин Барел. О, бандитка! Това не го предвидих. Няма какво да пуснеш. Няма какво да пусна. Трябваше да изчакам просто. Тая бандитка... А, и една от най-дразнищите ми карти е електро. Много ме дразни. Защото ги на електризира и те не могат да мръднат. Да. И то постоянно. О, добре, че бандитката почти умря. Ей така, просто без да ни вземе кой знае какво. А тази... принцеса тук хич не ми харесва. О, не! Стига де, той ни взе кула. Гадно. Много гадно. Бандитка. Защо? Много е гадна тази бандитка, бе. Ако тук пусна принцеса, дали ще успее да оглозга мъничко поне? О, ламбър стигне до кулата! И пусне стрели. Така, пускам уич, в случай, че пусне бандитка. О, пусна голем и принцеса. Е, това комбо беше добро. Обаче аз мисля от тук да пусна Уич. Пусна и Ламбър. Ламбър на тази. И ми трябват миньони.
О, не. Сега ще ни убие. Това беше много оспорвана игра. Този голем накрая ми разката фамилията. Айде ще изиграем още една. Да не имаме късмет този път. Това е любимата ми арена. Това коя арена е всъщност? Коя седма арена беше? Седма. Mm-hmm. Не го очакваше и така просто да пусна миньони на принцесата. Миньон Хорд. Определено не го очаквал. Тази ще... Мускетарката ще започне да бие по дракона ми. Би гоблин барела. Да. Е, скелети. Горкия ми ламбърджак. О, не, ще ми вземе кулата. Няма да очаква да пуснем тази принцеса. Уби ми миньоните. Защо всички имат принцес? И не бих казала всички, но... Да. Нищо, сега ще убием принцеса. Опа. Какво може да го изненада в момента? Да започне да бие по другата му кула? Да. Явно е, че ще започне да бие по другата му кула, защото му пуска. О, не. О, не. Втори левел ламбър. Това ми хареса. Така... О, стига да е. Тази игра усещам, че ще е много-много гадна. И доста успорване. Нали? Става мускетарка и тая принцеса направо. Сега ако ми пусне стрели... Не, нямаше стрели. Добре. О, миньоните се върнаха. Те ще оглозгат. Дали ще стигнат? Пусна торнадо. И гоблините не ги взе торнадото. Да, аз ги пуснах по-встрани, но все пак. И принцесата си взе кръв на кола. О, не, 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 миньони! Миньон Хорд! Да, тези гоблини не ме плашат вече, като знам, че миньоните така се разпръскват. 300, 190, 56... Давай, принцес! 56! О, да! Yes! Гледай, да лога мина през принцесата, му свърши играта и не я би. Уха! И това беше всичко за този клип. Ще посна във Facebook страницата ми докъде успях да стигна и с третия ми опит в този чалендж. Пожелайте ми успех и бай-бай!